Doofenshmirtz срещу Батман. Батман птицеприлепа, колко неочаквано. Наричай ме просто Батман. Просто Батман, колко Нямах това предвид, Дофеншмъртц. Просто ме остави да си довърша скапаната реплика. Хубаво, давай. Батман птицеприлепа, колко очаквано. И под очаквано имам предвид... Не, чакай, не беше очаквано. Ох, виж какво направи, заради теб си усрах репликата. Всеки се насира, когато го напъне справедливостта, Дофеншмъртц. Ти пък кога дойде? Оправях се и сам, Супермен. О, извинявай, че реших да ти помогна, Брус. Не ми използвай истинското име пред злодеите, излагаш ме. Сега съм ти виновен. Супермен не прави това, Супермен не прави онова, Супермен не си бръсни газа със самообръсначката ми. Супермен, престани. Много сте досадни. Ще използвам своя анти-лигата на справедливостта и Натор. Да, му е бъм, май. Да! Победих! Чакай, ти защо си още тук? Защото имам бат и натор неутрализатор. Какво? Забравяш, че и аз изобретявам неща, Дофеншмъртц. Сега и наторите ти не работят върху мен. Добре, тогава ще използвам своя изпрати назад във времето убиец, който да убие родителите на Батман и Натор. Не! Да му е